Много пъти съм казвала, че Поверително от НЛ е предаване без аналог в българският ефир. Ние показваме онова, за което другите могат само да говорят. Настъпи моментът, в който ще видите нещо толкова тайно и сензационно, толкова скрито и пазено, че малцина са тези, които са го зървали с очите си. Представям ви онова, за което всички ще говорят утре. Легендарната сватба на Георги и Майя Илиеви. Ето как започва приказката. Датата е 24 април 1994 година. Часът е точно 12 и 14 минути на обяд. Мястото – централния Софийски булевард Витоша, ритуална зала Триадица. Буквално след минути ще се състои най-знаковото събитие в подземния свят на България – сватбата на Георги Илиев и бъдещата му законна съпруга Майя. Събитие, което притегля на едно място героите на тогавашното време. Момчета, които през деня са усмихнати и приветливи. Но когато падне нощта, дори и собствените им майки не могат да подозират за делата им. Момчета, които за едни са добре облечени бизнесмени, за други – рекетьори, а за трети – просто неизбежното явление на прехода. Това обаче са само предположения и догадки, митове и легенди. Истории, които се носят от ухо на ухо от десетилетия. С тези хора ще ви срещнем през следващите няколко седмици. Седмици, през които държавата ще се тресе от дебати, коментари и слухове за връзката и приятелството между живите и мъртвите, между политиката и бизнеса, между светците и грешниците, които си поделиха държавните куфърчета с изчезналите милиони. Тези анализи обаче оставяме на колегите от сектор криминален, а ние ще ви представим онова, за което другите отново ще пишат. Кадри, които в продължение на 20 години са останали строго засекретени и никога не са били публично достояние. Ще видите хора, за които само сте чели, но никога не сте виждали на телевизионния екран. Ще чуете гласовете им. Ще ги видите в ситуации, за които никой не е подозирал. Ще научите как се раждат най-влиятелните фигури в бизнеса. Ще разберете за приятелствата и предателствата между най-важните за онова време. От главния до последния. За пътя, който босовете извървяват от чушлековите анцузи през актуалната пясъчна куприна, докато стигнат до върховете на модната индустрия в Лондон, Париж и Милано. Но всичко по реда си. Младоженците пристигат в лимитиран модел на любимата марка на Георги и Майя. Возилото е с десен волан, а за това, че колата е скоро внесена от чужбина, говори регистрационния номер, който е английски. Хора от най-близкото обкръжение на младоженците бързат да им отворят вратите, а грациозността на Майя Илиева е видима дори в най-беглия жест от нейна страна. Кум на младото семейство е Румен Маринов Нарциса. Той е един от основните съдружници на Илиев. Според градските легенди, братът на Георги Илиев, Васил, е този, който насърчава сватбата му с Майя, като по този начин се опитва да предпази брат си от изкушенията, които стоят пред всяко едно момче. Купони, секс, алкохол и жени. Висаджия номер едно тогава е благословил връзката на брат си с жена, която според него ще пази и почита семейните ценности. Чуйте за първи път в телевизионен ефир и гласовете на Васил и Георги Илиеви. Къде е? Чакай да го. Там, брат. Аз съм пиян. Направо в бъдната. Ева да ни снимем тук на вестни спорта. Давай, друг път няма да има такава. Хора, които са били в близкото обкръжение до Георги Илиев, твърдят, че Майя е била единствената, която е можела да укроти опърничевия му характер.
А любовта между двамата била толкова истинска, силна и страстна, че не приличала на никоя друга. Румене, къде е Георги, защото вече ни викат вътре? Айде, бягай, идвай. Викат ли? Чоре, замираме ни вон. Дори 8 години след смъртта на страховития бос на Виз-2 Жоро Илиев, истерията по него продължава. Много от емблематичните фигури на тогавашния престъпен свят днес не са между живите и това прави кадрите, с които разполагаме, още по-интересни и пикантни. Не са просто кадри, а цялата сватба от началото до самия край. Едно към едно. През следващите няколко седмици поверително от НЛ ще ви направи свидетели на най-конспиративните теории, най-големите легенди, истинските истории и реалните ситуации, на много наздравици и много песни, но отговорът, който ще търсим, е само един. Какво се крие зад привидно щастливия повод? Вижте с очите Васил Илиев, Маджо, Гриша Ганчев, Бай Миле, Фатик, Цветин, Пашата, Нарциса, Барона. Мислите, че сте видели всичко? Не, защото всичко тепърва предстои. Безспорно една от най-успешните, обсъждани, харесвани и буквално обстрелвани представителки на българския моден живот е Цети Красимирова, която след дълго отсъствие се върна в България. Аз се поинтересувах кой и каква е причината, а на вас ви предстои да видите отговор на този въпрос. Цети Красимирова е българска манекенка, която често се забърква в скандали. Хората я свързват с атентата срещу Косио Самоковеца, при който рикоширал куршум попадна в главата на манекенката. След серия от операции, сега Цети Красимирова е в отлично здраве. Тя живее от 3 години в Барселона, но се завърна за няколко дни в България. В медиите се тиражира слуха, че си е дошла в София специално, за да вземе приза си от папарашките награди за 2014-та. Модел на десетилетието. Оказа се, че моделката се е върнала заради здравословен проблем на свой близък, но това не й попречи да се позабавлява. След церемонията в известен столичен пиано бар, Цеци търпеливо изчака бяла лимузина, която я откара към друго култово заведение. Компания й правеше Мариан Кюрпанов и неизвестно за нас момиче. В печатен таблоид се появи информация, че колата е собственост на скандалния пернишки бизнесмен Иван Алексиев в Котарака, за който е известно, че е щастливо женен. Дали Цеци Красимирова е успяла да го оплете в мрежите си или той просто й прави услуга, тепърва предстои да разберем. Но меко казано сме изненадани от жеста на внимание, който бизнесменът е направил към моделката. Според непроверена и документирана информация, двамата са се забавлявали в обща компания в две от най-оборотните заведения в София. Въпреки изкушенията на софийския нощен живот, по ирония на съдбата, Цеци беше засечена и на тъжно събитие. На погребението на дясната ръка на Илия Павлов, Бойко Драганов, който е и кръщелник на дъщеря и Джудит. Красимирова бе в компанията на музиканта Денис Ризов. Преди няколко години слухове свързваха Цеци Красимирова и бившия мъж на Наталия Симеонова в любовна авантюра, но и двамата запазиха мълчание. От сигурни източници обаче екипът ни разбра, че по същото време и бившето гадже на манекенката Георги Иванов Гонзо също се е прибрал в столицата. Може би старата любов е пламнала с нова сила? Едно е сигурно, Цеци Красимирова е решила да се премести в Азия, а ние и пожелаваме успех и попътен вятър.